Мона е на лов. Мона е на лов. На нощен лов. Мона, виж мишката, мишката. Мона, Мона, Мона. Ой, мишката. Ой, мишката. Чакай, че тук са се умотали. Виж как са се умотали. Хайде. Готово, освободихме ги. Дръж мишката, дръж. Дръж му на мишката. Къде е Мона, бе? Ето я. Хванахме мишката. Ай, голяма е да. Аз сега ще изям опашката. Не, ще ти изям носа. Муцунката ще изям. Оп, избягах. Избягах. А, не си избягала, хванах те пак те хванах за опашката. Мона. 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 Нощния лов много стабилен. Много мишки хвана ти, бе. Много мишки хвана, бе. Ай, тук още една мишка. Къде е мишката? Опа, хванахме я. Абе, имаме ли снимка на бараката, бе, разрушена и така нататък?